Здравейте, потребители на YouTube. Този клип ще говорим в училищната чанта. Нека започваме. Това ми е каналът, който е Мики Маус. Това ми е вътре в този канал имам лепило, ножица, тиксо, червена химикалка и синя химикалка. Това ми е течното лепило. Ето. Другото ми не е течно. Ето ми помаските. Един жит маски, защото си изгуби филтър. Падна ми пеналът от коридора, докато ходихме в стаята за английски и ми се изгуби. Само да... Сега ще ви покажа моят бележник. Ето. Това не само за първи срок. Ето. Това е за първия. Ето е за втори срок. Така. Сега почваме с предметите. Това е човек и обществото. Вътре имам тетрадка с учебна тетрадка. Това ми е задача по математика за трети клас. Упражнения и домашни работи. Малко е трудно така да го прочета, защото аз съм обратно. Ето една рисунка, която е от изразителното. Слагам тук от едната страна нещо и отварям. Това се печатва от трудно. Стигам го изобразителното изкуство. С блокчето ми. Ето една хляб за Николден. Ето. Аз съм си измислил. Сега си приемам пауза за малко. Ето е другата рисунка. Това е един мой приятел. Червен екип. Това съм аз. И сме се направили с едно това от ЦСКА, аз съм от Левски. Ще минем към следващите. Ето е следващата рисунка. Тя е на пътно движение. Не знам дали казах за какво снимам този клип. Сега ви казвам, за всеки случай, за моите неща в училищната работа. Планчето ми блокче. Ето ми е читанката. Тетрадката. Този клип няма да е кой знае колко дълъг. Може да добавя нещо. Ето ми го английският език. Hello. English. И for the three grades. Ето ми тетрадката. Тетрадката е речник. И учебната тетрадка. Това е по-английски. Това беше за този клип. Коментирайте, оценявайте и чао!